Свалям си маската от лицето. Това е пилинг маска, която съм сложила. След като го почистих с най-напред дълбоко почистващ продукт на маслена основа. След това с продукт почистващ на водна основа. После пилинг скраб. И съответно тази маска, която престоя около 30 минути на лицето ми. И сега вече, сваляйки я, лицето ми е подготвено за подхранващите продукти, които, както аз казвам, ще нахранят кожата ми.